С новоизградения 7-километров обходен път на град Враца ще се подобрят пътните връзки между Румъния, България, Гърция и Турция. Това е единственият пътен възел, който свързва пътищата от цялата страна с двата основни изходни пункта – Дунав мост 2 край Видин и ферибота в Оряхово. Новото обходно трасе е изградено година след откриването на втория мост над река Дунав и увеличили се значително транзитен трафик в северо-западна България. Пускането на обходния път, потокът от камиони и автомобили, който минаваше през Враца, се пренасочва изцяло. Направлението се използва като най-къс маршрут между Западна, Централна Европа и Бяло море, а също и като връзка между Европа и Азия. Може би има много значение този път. Може би за самата Враца като екологичен така елемент, защото ще заобикалят автомобилите в центъра на града. За останалите по-лесни комуникации с другите основни пътища, така че мисля, че е много хубаво съоръжение. Това ще освети много задръстване и няма да има такива проблеми. Както цяла Враца е в дупки, това ще реши много проблеми на шофьорите по окачване на колите и така нататък. Това е нещо много добро. Изграждането на обходния път на Враца се съфинансира от Кохезионния фонд на Европейския съюз и националния бюджет чрез оперативна програма Транспорт 2007-2013 година, приоритет на ОС-2, развитие на пътната инфраструктура по трансевропейските и основните национални транспортни оси. Обектът се намира на Общоевропейския международен коридор номер 4 и като участък от път Е-79 по него се осъществяват транспортните връзки между три европейски държави. Трасето е с дължина 7 км, а инвестицията е за над 14 милиона и половина лева. Проектната стойност е 90 км в час, а категорията на движението е с капацитет много тежко, съобразено с всички европейски изисквания. По протежението на трасето са изградени 2-4 клонни кръстовища, пътен подлез, кръгово кръстовище и пътен възел. При изграждането на пътя е направена реконструкция на електропроводи, реконструкция на оптични кабели, газопроводи и тръбопроводи, както и изместване на водопроводи. Изградени са и отводнителни канали. Единствената къща в непосредствена близост до новия път е укрепена с бетонна подпорна стена и камъни. Тази една година, бих казал и за по-малко от една година, имайки предвид метеорологичните условия, беше направен близо 7 км обходен път на Враца с две ленти по 3,75 метра. Освен това бяха изпълнени голям обем изкупни, насипни работи, отводняване, асфалтови работи, като конструкцията на пътя за тежко движение,
за много тежко движение, 45 см трошено каменна настилка, 16 см битуминизиран, 4 см биндер, 4 см плътна настилка. Бяха изместени голям обем инженерни мрежи по трасето, което позволи самото трасе да мине от тук. Направени са две кръстовища, Пренефела и Криводол. Направено е кръгово движение, което виждаме. Съответно, пресичане на ЖП прелез на линията София-Видин и един подлез, който е в така наречения тромпет тук в региона. Още взето един сериозен обем работа, който бих казал се свърши в рамките на 6-7 месеца реална работа. За мен е удоволствие да присъствам днес на откриването на обходния път на Враца път. Дълго време чакам както от гражданите, така и от бизнеса в цялата ни страна. Знаеме колко е важен той за връзките ни с Румъния, с Гърция. Така че за мен е много голямо удоволствие, че виждам вече резултата пред нас. Обходният път на Враца значително ще облегчи пътния трафик в града и региона, а това ще доведе до намаляване на пътно-транспортните произшествия, увеличаване на пътния капацитет и спестяване на време чрез увеличаване на скоростта за пътуване. Значително ще намали и нивата на шум в града, вибрациите и вредните емисии. Очакванията са трафика през града да се намали с 80% и да се подпомогне икономическото развитие на Враца и целия северозападен регион. Това е една част от коридор номер 4, която е част от цялата стратегия за изграждане на и скоростни отсечки по него и като цяло до изграждането му, така че да бъде наистина с това значение, което има като разположение и което засилва и геостратегическото място и на страната и разбира се на нашия регион. И конкретно за северозападния регион подобна инфраструктура безспорно дава надежда и шанс за развитие. Плановете на агенцията са във времето да превърне и този участък в скоростен път, четирилентов път, така че да можем да осигурим наистина 20 метров габарит от Видин до магистрала Хемус, така че да осигурим и по-голяма пропускливост на пътя. Знам какво се случи след като беше пуснат Дунав мост 2. Това означава 30-40 хиляди коли месечно повече. Това означава изключително натоварване и затруднение. Но се радвам, че Европа е упорита в предоставянето на средства за развитието на коридор номер 4. Има нужда нашата държавна администрация, правителството да обърне специално внимание, концентрирано внимание с насочване на средства, проектиране и изпълнение на коридор номер 4 или Е79 или пътната връзка между Видин и София.